Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми. Браво! Назад! Браво, мачка! Браво! Весели празници на всички, които празнуват. И както се казва, по Велик ден стават чудеса. 5-6 години след като активно започнахме да искаме тази велоалея да слезе оттам. Тук вече е факт. Нещата въобще не са толкова изнервени. Притеснението с пешеходците е доста изчистено. Съответно, скоро очакваме и по Патриарх Евтими нещата да се подобрят. Започната е работа там. След малко ще ви покажа какво се случва. Някои хора все още се виждат. Старата алея. А аз пък е от тук, ще се кача към нея. Тая връзка би трябвало да се оправи. Доколкото разбрах, за момента тук няма да се свали алеята. Ще остане отгоре. Фричов Нансен пък става двупосочен, за да може тролея по-бързо да минава, да не обикаля през кино Одеон или през ПОП. Тук местните имаха забележка, че тук също е конфликтно място, но за момента проекта не предвижда свалянето на велоалеята там долу. Но и това в бъдеще може да се промени. Според мен конфликтната част е ето тук, където е подлеза, защото там е доста стеснено. И съответно тук пресичането на една много голяма пешеходна зона. В момента е свободно, естествено, тъй като е неделя почивен ден и всички празнуват някъде. Тук беше като искаме да ни спрат, слизаме. Като не искаме да ни спрат, чакаме, ако има някой. Така. Вече сме на булевард Патриарх Евтими и ето е и новата организация на движението. Булеварда не е изцяло реконструиран, ремаркиран, но все пак една четвърт от него за момента е готова. Очакват се две еднопосочни велоалеи по цялата дължина на булеварда от кръстовището на Попа или Патриарх Евтими, булевард Васил Левски и булевард Граф Игнатиев до Петте кьошета. Да има от двете страни на пътните платна две еднопосочни велоалеи, същевременно и бус лента в тази посока, в която и аз минавам. Удобство на всички пътници, повдигнати велоалеи на всяка спирка или както ги наричаме вече, спирки от виенски тип. Така че хората, особено на по-възрастните или на по-малките, да има много по-лесно да се качват и да слизат от градския транспорт. Изкачванията и слизанията са доста полегати. Покритието на съответните платформи е нещо като гума. Да се надяваме, че няма да се пързаля, когато е мокро. Тепърва ще видиме това нещо. Самите платформи са предвидени водата да минава под тях. Съответно са оставени и вратички те да се чистят.
имаме си изцяло нови колчета, сепаратори, делинатори, както искате им казвайте. Всяка една редичка от колчета започва и завършва с оранжево колче, посредата с черни колчета. Меки са, гумени, много издръжливи, тествани са, доколкото разбрах, така ми казаха. Така че дори колите да минават да ги газят, те да не се чупят. Естествено, с времето очакваме слънцето да ги поизгори и тази еластичност да отпадне, но сега няма перфектен материал. За мен е на всяко пето колче, ако сложим едно стоманено, със сигурност ще отучиме много бързо шофьорите и автомобилите да минават през тези колчета. Това е второто видео, което правя за Патриарх Евтими. Първото беше преди 3-4-5 години, когато беше първия шанс тази реконструкция да бъде случена, но не успяхме да я случим. Сега е втория шанс и тя вече започва да се получава. Естествено, това е ПП на София, най-апетитното място. Всеки квадратен метър е много ценен за всички, съответно живущите наоколо много се оплакват, че няма къде да паркират. То де-факто не се оплакват много, едни 50-тина само живущи протестират за тази реконструкция. За мен лично това беше дълга борба, която най-сетне се вижда края да направим един булевард, както трябва по всички стандарти, всички нови наредби, които извоювахме с доста мък, пот и нерви през последните години. От тук на там надеждата ми е сегашната администрация на Столична община да успее да се задържи, да има силите да продължи да прави подобни реконструкции както трябва, а не както удобно на силния на деня. До няколко седмици очакваме да завърши цялата реконструкция, съответно с велоалеите от двете страни. Силно се надявам да си направим някакво мероприятие, в което да направим пълно кръгче или няколко на тип щафета или каквото измислиме, за да отпразнуваме така дългоочакваната велоалея и реконструкция на този така важен булевард за придвижването в София. Естествено се очаква в началото да има хора недоразбрали кога, къде, защо, естествено да има и пешеходци на велоалеята, тъй като е по-равна, или на спирките. Призовавам всички по-спокойно да им подсказваме, че там не е тяхното място, без да агресираме. Идеята на подобен тип реконструкция е да се премахне конфликта, възможно най-много, а не да доведе до нови. Точно както беше преди с велоалеята по тротуара около НДК. Благодаря ви, че изгледахте до края. Надявам се, че ви е харесало. Ако ви е харесало, ударете един палец нагоре, напишете един коментар. Това много ще помогне за разпространението на видеото. Ако нямате абонамент, помислете да се абонирате. Коства ви само един клик. Весели празници от мен и до скоро. Чао, чао! Thank you.